авторитетните антологии на английската литература, такива изчерпателни антологии на английската литература, издавани години наред в 9 тома, включваше 10 том американска литература. Ама това беше през 20 век. Междувременно възникна така наречената област, дори не знам как точно може да се преведе това, изследвания на конкретни райони, area studies. Може да се има предвид географски район, да се има предвид някаква национална култура и най-различни такива неща. И американистиката всъщност, като така приета академична дисциплина, съществува някъде от, да кажем, 70-те години на 20 век. А наистина, преди това, за американска култура в академичните програми много малко се е говорило, а пък американската литература, както казах вече, е била приемана за частен случай на английската. И впрочем, това са вид американски писатели в началото на възникването на тази литература, 19-ти, дори до края на 19-ти век, и те не са се възприемали кой знае колко като американци или като американски писатели, още повече, че в Съединените щати е нямало авторско право и те са издавали, например, Клашинта на и Джеймс Тейн Морко, през са издавали своите книги първо в Англия са, и са пишали за европейска. Така, сега отиваме на Джонатан Суифт. Всъщност, аз имам няколко така термина, които ми се струва, че е интересно да бъдат обяснени. И това е съдържанието, върху което бих искала да говоря. На първо място, разбира се, това е епохата на просвещението. Ние казваме просвещението, обаче на английски се казва епохата на разума, The Age of Reason. И това всъщност е едно доста важно ударение, което се поставя в англоязичния свят, върху именно рационализма, който навлиза много силно в всички сфери, включително и в областта на, как да я наречем, в така сенчестата област между науката и религията, възниква понятието деизъм, което означава общо взето нещо като философски търсения, които се опитват да намерят присъствието на Бога чрез опит, жизнен опит, експерименти в природата, т.е. да намерят обяснение за това явление. По-нататък това течение изиграва доста важна роля в развитието на американския трансцендентализъм, който е, може би, най-важният принос на американската култура към философията изобщо, макар че това е доста еклектичен като явление. Значи, просвещението на български пък е съсредоточено върху идеята за образованието и идеята за знанието. И наистина през 18 век се поставят под въпрос разни схващания, въпроса за това какво е знание, какво е образование. И макар че много голяма част от тези схващания са заимствани от античността, все пак започват едни процеси, които са различни от това, което е било, да речем, в средновековието и в епохата на Ренесанса, като възниква в Англия тези развития, всички, за които говоря,
ги ориентирам към епохата на Джонатан Свифт, която е началото на 18 век. По това време в Англия възниква на първо, така най-напред ще спомена едно от нещата, които са в известен смисъл културна новост. Това е така нареченият джентълмен аматьор. Това е една фигура, така доста широко разпространена културна фигура, която общо взето показва, че образованието е създало вече някакъв елит. Този елит в момента е аристократичен, но не само вече. Също така образованието е за елита и интересът към науката е за елита. И всеки така уважаващ себе си джентълмен, т.е. аристократ, който може да си го позволи, се чувства задължен да се вземе с научна дейност от някакъв вид, особено разпространена е, впрочем и до днес, което е много интересно. Аз така прочетах някои неща напоследък, понеже работя по една тема, свързана с науката и социализма. До днес съществуват такива самодейни учени в Англия, съществуват техните сдружения, на тях се гледа сериозно, самите те гледат на себе си сериозно, по времето на Свифт са гледали много сериозно на себе си, до такава степен, че възниква това, което се нарича и сега кралско общество, The Royal Society, което е едно общество типа академия. Академиите, нали, в 17 век има една... Първо в Ренесанса има така известна мода към академии по античен модел. В 18 век възниква отново... И 17 век възникват така наречените, например, Френската академия. Академии, които са учредени от държавата, т.е. организации, институции, учредени от държавата, които трябва да определят някаква държавна политика в някакъв смисъл. Както знаете, Френската академия до ден днешен раздава литературни награди, а през 17 и 18 век, както Френската академия, така и създадената по същия модел английска кралска академия, което не е същото с кралското общество, се занимават с въпроси на езика, с установяването на официалния език, официализирането на правилата и други такива неща и получават финансиране, както вече казах, от държавата. И ето тук е първата картина, която е картината на Рафаел. Атинската школа. Тази картина очевидно е позната на всички, може би сте коментирали по някаква причина дори в този курс. Ние си правим някакво лица на книги от време на време. Даже аз съветвам художниците да избягват, защото вече не всички. Да, Атинската школа е една картина, която отразява по-скоро една абстрактна идея за това какво означава академия. И тя показва какво правят учените в академия. Какво правят според нас? Дискутират приятелски. Общо взето говорят. Някои от тях държат някакви писани. Значи може би освен, че говорят и пишат. В тази картина Рафаел е събрал всякакви... въобще своята представа за... може би всички имена, които е знал. Не знам
консултирал ли се с някого или какво. Не, не. Аз били изключително известни. Рафаел тези решения правил 1503. Е, в този момент вече са минали така 40 години, както в Личино, много добре е това да популяризира философията и културност. Освен това, тези знам какво е средновековието и то доста благодарение на латинската традиция. Така, с други думи. С други думи, той стъпва върху някакво културно клише, в някакъв смисъл. И тези хора, които се виждат на тази картина, са хора, които няма криша за своето ежедневие. Тоест, става дума за елитарна организация и по същия начин, както в античността, кралското общество включва такива джентълмени, които там отначало няма така някакви изисквания, за да бъде прият някой за негов член. По-късно става ограничен достъпа. Въпросът, интересният въпрос тук е, че всеки, който каже аз се интересувам от наука и аз съм учен, е учен. Всеки, който ходи да събира камъчета по полето, е геолог. И наистина хора събират разни, намират разни вкаменелости, носят ги в музеи. Въобще Чарлз Дарвин е такъв джентълмен, аматьор. Понятието джентълмен, аматьор през 19 век преминава в спорта. Интересно е това също да се отбележи. Там са в състезанията по крикет възниква въпроса какъв да бъде състезателят. Тоест възниква въпроса за професионализма. И една цифра тук може да се спомене, че в края на 19 век, 1880-те години, между членовете на кралското общество в Англия, броят на хората, които професионално се занимават с наука, е под 40%. Чак някъде 1920 година надхвърля 50% броя на професионалните учени. На този въпрос отделям така известно внимание, защото е интересно. Веднага възниква въпроса за това какво е наука и кой каза какво е наука. Ето тук следващата картина, също предполагам много добре позната, не знам дали ще разпознаете от това разстояние. Това е картината на Димитър Греченов. Да, си малко. Да. В тази картина трябва да разкажа, да не се вижда много добре. В тази картина в центъра седи царят. Царят, т.е. финансиращата институция. И в нея по политически причини, знаем всички какви са тези причини, държавата казва какво е наука, коя наука е важна, събира тези учени и ги финансира. Унази епоха, това, което сега се нарича правене на наука, много силно прилича на това, което се е правило в древността. Интересното обаче, че така, епохата именно на Джонатан Суифт е свидетел на голям брой увлечения в експерименталната наука. Един такъв много интересен джентълмен учен, който всъщност не е точно джентълмен по английските представи,
е американецът Бенджамин Франклин, чието най-известно откритие, мисля, че се